Ahmet söylesene rica ederim parmağını getir diye. Rica ederim demeden olur mu lan? Öyle ne demiş olurdum oldu? Allah muhtemelen. Bir yastıkla olacaksın. 10 tane oğlan 10 tane kız olsun. Yeter. Нека никога да не остарявате и изтивате язък. Бъдете щастливи. Нека първата ваша настраница, като семейство Райчеви, бъде тук и сега. И незабравим за вас ден, вашите родители ги посрещат с традиционната копача. Ще помоля пак духа на традициите да я вдигнете на високо и да се постараете да я разчупите поравно. Защото има едно поверие, че когато остане по-големия къс от питата, ще има по-голяма роля при решаването на семейните дела. Гласа му ще се чува по-силно, но и товара ще му е много по-тежък. Чакай. Господинът тясно показа, че винаги жената командва, така се случи и днес. И сега ще помоля свекървата да дойде, майката на Асен, да дойде и да захрани младоженците с къщи от питата, потопено в мед. С пожеланието да им е сладка и приказката и животът от днес нататък. И да се чувстват необходими един на друг, така както е нужен хляба на всеки човек. Дипломатично свикърва, знае кой ще е гледа на стари години, нали? Уважаеми младоженци, ще помоля всички за още 5 минутки търпение. Уважаеми младоженци, вие събрахте днес тук вашите най-близки и любими хора, за да изразите своята воля пред тях да създадете свое семейство. От днес вие вече сте семейство. Законни, съпруг и съпруга. Драги млади съпрузи, до сега вашия живот е вървял по две различни пътеки. Любовта ви събира тези пътеки в една. Да вървите рамо до рамо, ръка за ръка, през целия си живот заедно. Никога няма да отлетят птиците на щастието от това семейно гнездо, в което има топлина, радост, незагасваща обич и уважение. През живота си човек има щастливи и трудни дни. Има видове на успехи, има такива и на неуспехи. Здраво хванати ръка за ръка преодолявайте трудностите, а това, което постигнете заедно, ще ви бъде много по-скъпо.
защото всеки от вас ще се е постарал да го има. Искам да ви напомня, че трябва да изпълните вашия човешки и обществен дълг. Да създадете и отгледате деца здрави, умни, весели и трудолюбиви. Деца, които да бъдат извор на радост и гордост за вас и за близките ви. А така ще изпитате, повярвайте, и най-голямата човешка радост. Асения и Сел, до днес всеки от вас имаше само по едни родители. Днес всеки от вас се здобива с още една двойка родители. Драги родители на младоженците, вашите деца днес се събират в едно. Събират и вас в едно. Въпреки, че по принцип рядко има брак между Колянова и Жилкомаре, нали така? Бъдете им винаги опорен, съветник и приятел. Помагайте със съвет и подкрепа във всякакъв план, когато това е нужно и поискано. Така и общото ви щастие ще бъде по-пълно. На родителите на Асента честитим тази лъчезарна снаха. Приемете я като родна дъщеря. А на вас, уважаеми родители на Есел, да ви поздравим също с този левен зет. В добри ръце отива момичето ви, така както е хванал, няма да изпуснем. Така че в известен смисъл губите дъщеря, но се здобивате със син. Нали така? Уважаеми кумове, вие днес станахте свидетели на Асения и Есел. Участвате в тяхната първа, обща и голяма радост. Искам да ви пожелая много радостни мигове с младото семейство. На младоженците да напомня, че има пак една поговорка: пред кум вода не се гази. Така че трябва много да слушате и да уважавате вашите кумове. Те да са най-чести и желани гости в новия ви дом. И още едно пожелание: тази година кума да венчаваш, до година да кръщаваш. Бабите могат да поемат тази тежест. Нали така? Значи тази година булка, до година люлка. Уважаеми младоженци, днес е вашият сватбен ден. Вашият първи семейен празник. Честит да е пътят, който ще извървите от днес нататък заедно. Благословен да е домът, който ще градите от днес нататък заедно. Здрави, умни и добри да са децата ви, които ще създадете и отгледате заедно. Бъдете не само съпрузи, но и най-близки приятели. Запазете искреността и доверието помежду си. Заспивайте и се събуждайте с мисълта за другия, защото от днес той вече е вашата по-добра половина, вашето второ аз. И без да се срамувате, си казвайте по-често обичам те, защото това са вълшебни думи, които казани на място могат да изтрият всяка лоша дума или бликнала сълза. Това са истинските богатства, които можете и ви пожелавам да притежавате. Защото стойността на човешкия живот не се измерва с материалните ценности, които човек притежава, нито с броя вдишвания и издишвания, които прави, а с мигове като днешния, които дават сила, спират дъха и топлят до старини. На вас, семейство мило, желаем много светли дни. Желаем ви букет от рози, избъдване на всичките мечти. Животът ви да бъде пълен с радост, да бъде свидна вашата мечта. Желаем ви прекрасна младост от името на любовта. Бъдете здрави и щастливи и много търпеливи. Помнете истината стара, че бракът е като отвара, което всеки сам вари, но трябва с другия да раздели. Обичайте се и дерзайте. Животът няма да я знаете само рози и мечти, защото има и буди. Но там, където любовта цари, обождането никак не боли. На добър път, бъдете много щастливи, много здрави, много късмети, а на всички гости весело прекарване на тържеството.
güzelleri çekemez. Türkiye'de giyersin, Hürrem Sultan benzesin. Haydi! Aysel Sultan geliyor karşına, Ahmet Paşa bakıyor sarayına. Helal sütte, anasında, güzelliği var babasında. Aysel Sultan geliyor karşına, Ahmet Paşa bakıyor sarayına. Helal sütte, anasında, güzelliği var babasında. Aysel Sultan güzelsin, sen her şeyden beğenirsin. Sana kimse benzemez, güzelliğin çekemez. Türkiye'den giyersin, sultanlara benzersin. Aysel Sultan geliyor karşıdan, Ahmet Paşa bakıyor saraydan. Helal sütlerin şanasında, güzelliği var babasında. Aysel Sultan geliyor karşıdan, Ahmet Paşa bakıyor saraydan. Helal sütlerin şanasında, güzelliği var babasında. Allah! Evet arkadaşlar, haydi bakalım. Kalıyamam güzelleri çıkmış havaya. Haydi arkadaşlar. Yaşa.